периода между 10 ноември, падането на Живков, и Румънската революция, 22 декември, за България беше един период на шок. Хората още не разбираха паднал ли е комунизма, не е ли паднал комунизма. Всъщност, нещата започнаха на 21 декември вечерта, когато аз получих обаждане от Силвио Брокан, приятел на баща ми, а баща ми беше свързан с опозицията в Румъния, че на следващия ден Чаушеску ще падне, че това ще се покаже по телевизията и че той иска аз да успея да го покажа по българската телевизия, защото само тя беше свързана с румънската телевизия. На следващата сутрин аз се обадих в телевизията. Звъннах, някакъв шеф на новините се обади и му казах: започва румънската телевизия, а само ние получаваме тази телевизия и само ние можем да я предадеме по света. Аз съм готов да я превеждам. Аз съм единствения преводач от румънски, който съм достатъчно добър. Се получаваше сигнал директно от Румъния. Ние бяхме единствената телевизия, която изобщо получаваше сигнал. Той се получаваше по кабел до Русе, по релейки до София. И всъщност ние бяхме единствените, които и изпратихме картина от румънската телевизия точно от тук. Любопитното беше, че това беше уникално реалити. То продължи по българската телевизия, продължи от 2 часа на 22 декември до 10:30 на 24 декември. Повече от 50 часа. Всичко се случваше. Влезе Нико Чаушеску, намушкаха го с нож, правеше се правителство. Това беше супер реалити. А в България се гледаше 100%. Всички телевизори гледаха Румънската революция. 6 милиона зрители от 8 милиона население. Много интересна беше реакцията на зрителите. Всички гледаха революцията. В телевизията пращаха храна и алкохолни и безалкохолни напитки за момчето, което превежда революцията, и за хората, които работят. Тогава българите разбраха, че комунизма е паднал.